Бяла геймърска машина за 1850 лева. Здравейте, пимпари! Бързам да ви покажа новото ни предложение, тъй като последните две се продадаха за по-малко от 48 часа. Нека да го отворя първо, за да ви покажа и отвътре колко красив се получи този билд. Само да оставим капака внимателно. Така, какво имаме в тази машина? Дъното този път е Asus B450+. Процесорът е AMD Ryzen 5600X, 6 ядра, 12 нишки, булства се до 4,6 ГГц. Видеокартата е Asus Dual RTX 4060, която е 8 ГБ. Паметта е 2 по 16, общо 32 ГБ на 3600 МГц, бяла на Team Group TeamForce. Дискът е Silicon Power A60 1 ТБ, това е Gen 3 NVMe SSD. Захранването е FSP Hydro G Pro 650 W Gold. Кутията е Calling Unity Solar, тази бяла кутия. И охлаждането е новия Arctic Freezer 36 в бяло. Цената на всичко това е 1850 лева. Ако искате да го закупите, пишете ни или си пуснете поръчка в нашия онлайн магазин.